Здравей, нов ден! Отварям очи, изпълнена с радост, защото знам, че започва още един прекрасен нов ден от моя живот. Нов ден, пълен с чудеса и нови възможности. Аз създавам всичко това и в моята реалност се проявява само онова, с което съм изпълнена отвътре. А в мен е пълно с радост, любов, щастие, изобилие, нежност, доверие, благодарност. Аз създавам всичко това. Аз съм като ярка светлина, която привлича към себе си още повече от това, с което съм изпълнена отвътре. Моята енергия е като магнит. За все повече и повече радост, за още повече любов, щастие, изобилие, нежност, доверие, красота, хармония, за още повече поводи за благодарност. Посрещам новия ден с радост и с нетърпение да видя какви нови прекрасни неща е приготвил за мен. Какви нови добри възможности ще се разкрият пред мен. Колко много любов и нежност ще даря и ще получа в отговор. Колко щастие ще изпитам. Колко красота ще видя около себе си. Отварям очи и посрещам новия ден. С усмивка, защото знам точно какво ме очаква. А това, което ме очаква, ще е прекрасно, защото е само онова, с което самата аз съм изпълнена отвътре. Добро утро! Здравей, нов ден! Нямам търпение да те изживея, защото знам, че ще си прекрасен.